Тръгвам към центъра, бизнес парка по работа с Теслата и ще пробваме да видим в едно такова зимно време, около 0,2 градуса с превалявания, какъв разход ще ни даде градско. Ето го стария джентълмен, който си почива цяла зима тук. И сега да видим, Теслата е заредена и е наблъскана здраво на сигурно някакви милиметри от този Мустанг черния. Малкият ми син е задръстил гаража. Едвам си отварям вратата отзад. Трябва да спирам. Изключваме. И съответно няма да пестиме от отопление. Климатика винаги си работи на макс. Снимам сам и малко ще се клачи картинката. Така, 97%. Имам си пин код, няма да ви го покажа. Ако не сложа колана и тръгна назад, колата ще ме спре. Ще каже, че не се прави така и ми изписва един надпис и ми набива паркинг. Това е само при първо тръгване сутрин. Така че нямам шанс да си изкарам колата от гаража без да съм си сложил колан. Виждате ограничителя на регенерацията на 97% има, рекуперацията има ограничение, защото батерията е почти пълна. Тук съм си направил да ми запомня локацията, защото е високо и колата си се дига сама. И така, тръгваме да видим. Първо отивам до един склад, който е на наша роднина, в който държиме голямо количество от нашата книга, фотографията "Твоята машина на времето". Трябва да взема няколко стотин бройки, защото продадах за промоция на фотосинтезис. Ще бъде интересна промоция. Книгата струва 25 евро, но всеки получава ваучер 50 евро от Sony за продукти Sony. Ако си купите книгата. Вече имаме трети тираж. Книгата е изключително успешна за всички, които искат да научат повече за фотографията. Също така е чудесна и за подарък, понеже е луксозно изпълнение, с твърди корици, качествен печат. И ще оставя в края на видеото, не в края на видеото, ами отдолу под видеото в YouTube линк за директна покупка с ваучер и мой автограф, разбира се. Ако искате да ни подкрепите или ако имате нужда да прочетете нещо интересно, може да си я закупите. Така, склада е в Волуек. Нулирах трипа, че след това имам доста обикаляне на различни места в София, да видим какво ще се случи накрая, и доста спирания имам с колата, така че разходът ще бъде адекватен на типично градско шофиране, плюс околовръстно, малко тангента и такива неща. И ще засечеме, ако караме по този начин колата и използваме тази голяма кола за градско придвижване с чести спирки, колко километра бихме изминали с един заряд. За мен няма значение, защото аз я зареждам в къщи и
никога не ме интересува горе-долу колко мога да измина с една батерия градско. Винаги като се прибера, включвам да се зареди. Но ако човек няма къде да зарежда вкъщи и разчита на еднократни зареждания, това ще е показател колко често трябва да зарежда колата, ако върши интензивна работа в града и около града. Първа засечка в Волуешките локви и дупки. Отивам към склада. Около 24 на 100 от тръгването ми в гаража. Трябва да се има предвид, че колата все пак беше подгрята и батерията беше подгрята също, тъй като бях зареждал и я бях пуснал прекондишън преди това. Съвсем различно, ако колата стои пред блока и е абсолютно студена. Тогава в първите километри ще ви глътне много енергия, защото ще иска да подгрее купето и батерията. Влизам директно в склада и до тук 243.6. Натоварихме всичко и типично в мой стил съм си забравил документите на колата в къщи. И добре, че сме тук близко в Волуек, да сега се връщам да си ги взема. Какво се прави? После ще ви покажа. Тия накладки трябва да ги видя много са шумни, когато е мокро. Обаче са оригиналните, 13 години и 300 000 км. Не са износени, но са стари, според мен трябва да се сменят вече превентивно. Така, обратно към вкъщи. Ще има да се обикалям днеска на къси дистанции. И така, след 7 км мотаене в Волуек и до гарата на Волуек, 23.4, е разхода. Връщам се пак, за да си взема документите, защото ги забравих и накарах жена ми да ми ги остави в гаража. Така, отваряме. През това време ще ви покажа багажника. Леле, как се разфърчали. Много се парзалят книгите. Тук има към 150 кг, 120-30 кг книги. Вижте как е опакована с целофан. Разбира се, когато я продаваме с автография, разпечатваме и слагаме ваучер вътре за 50 евро от Sony. Хубавото на Теслата е, че понеже е на въздушност и регулира височината и колкото да товарите, никога няма да падне по-ниско. Така, ето ми ги документите. Не си променя нивото, което е супер, не кляка. Въздушното я държи винаги на едно и също ниво. И сега тръгваме към бизнес парка. Бизнес парк дава ми да карам. Да видим откъде. Сега се закачи към къщата. През тангентата. Не по южната дъга, явно по южната дъга е мазало, понеже кофти пътя там има много дупки. Така че от тук ще караме през тангентата. И после около връзка. Пристигане 81%. Сега е 94%. Ще видим дали прогнозата ще е точна. Скоростната тангента. Движиме се с 120, колкото е разрешената скорост. Ще видим в ляво, виждате последните 10 км разхода. В момента е 24. Трябва да измина малко повече разстояние, да мина 10 км по тангентата, за да засека
колко е разхода в момента при тези условия. 3-4 градуса е температурата, влажно, не е много студено. Вече минах 10 км по тангентата, тя има леко изкачване в тази посока. Така или иначе, разхода е 22 точно с 120. В момента леко превалява дъжд и е влажно. Температурата е 4 градуса. Колебая се между 21 и 22. Сега е 21.6 средния разход. Вече съм в края, след малко ще излезна на околовръст по 21,5. 11 км аз съм изминал волуемо тук, 21,5. Докато се движа по околовръстното към бизнес парка, към Ладос, да ви кажа някои интересни неща от света на електрическите автомобили. Вчера EV Clinic откриха голям сервиз в Белград, което ни е доста близко. За всички, които имат интерес от извън гаранционни ремонти на електрически автомобили, те предлагат много добра алтернатива и интересни решения и подобрения. Правят интересни подобрения за всички видове електромобили, електрически мотори, батерии и така нататък. Звездата на деня беше германеца Ханс Геминген с неговата Tesla Model S P 85, същата както нашата, която караме в момента, с която той за 13 години успя да измине 2 милиона и 700 хиляди километра, като в началото имаше проблеми, на 500 хиляди сменяше батерия, големия заден мотор му правеше проблеми на 100-150 хиляди километра и му го сменяха гаранционно от Тесла, заради прословутия проблем с теча на антифриз от ротора. Имам специално видео за този проблем и как съм го решил аз. Така или иначе, EV Clinic му направиха преди няколко години тотален ремонт на този мотор, на последния мотор и защита с специални уплътнения, керамични лагери и така нататък. Моторът е вече на 900 000 км без никакви проблеми. 900 000 км е изминал той с този мотор. Феноменален резултат. А с батерията, последната батерия, която сложи, беше нова 90-ка, но второ поколение 90-ка, не от първото, а от тези, които са след 2017, V2 се водят, чисто нова, и с нея той е изминал 940 000 км. Аз просто не можах да повярвам. Питал го лично колко му показва Typical Range. Написа ми 379 км, което е сигурно 12% деградация. Наистина, това е за кратък период. 3 години мисля, че кара. Този е абсолютно луд. Не спира да кара. Но пак 940 000 км с тази 90-ка е... Аз знам, че е много добра като батерия. Това е една от най-добрите батерии и 75-цата е базирана на същата химия. Също е толкова добра, но е по-малка. Днеска чакаме официалните резултати от EV Clinic за теста на батерията. Те пуснаха пълен тест с нощи и очаквам да излезе този пълен тест и ще ви сложа скриншоти. Да видим какво се е случило, на колко цикъла е тая батерия и колко е реалната и деградация. Обнадеждаващи резултати. Точно такава батерия ми е интересна и на мен, и ако си намеря на добра цена, ще се сложа. Като тази, която също е много добра моята, ще видим за какво, или ще я продам, или може да използвам за соларни системи. Но доплащането няма да ми е много голямо, вероятно 4000 евро ще ми е разликата между двете. И онази батерия се зарежда много по-бързо, има по-голям пробег колата с нея. Така, ще ви държа в течение. Приближаваме бизнес парка, точно 81%, колкото каза, когато тръгнахме.
И откакто съм рестартирал трипа 21.8, 218.6 е разхода. Тук към Младост се изкачваме нагоре. Общо взето денивелация има между Волък и Младост, има денивелация доста. Така, свършихме работа в Sony, взехме ваучери за книгите. Сделката си е сделка. Купувате си книга за 25 евро и получавате ваучер за 50 евро за Sony техника. Миналата година книгата беше 50 лева и решихме да я закръглим надолу, да е 25 евро, за да сме коректни. А ваучера миналата година беше 50 лева, а сега е 50 евро. Тоест е двойно по-голям. Така че в нашия случай еврото е само плюс за всички наши почитатели, които харесват фотографията и искат да си купят нашата книга. Аз съм европейски амбасадор на Sony, така че ако някой въпреки че тук си говорим за коли предимно, ако решите да си купувате някакви фотоапарати на Sony, ми се обадете, винаги ще ви направя условия по-добри. Така, отиваме сега в фотосинтезис. Да видим. Фотосинтезис. Ето го. Така. Даваме от тук. Само 2%. Не, 2% само. 3% да изхарча до там. Вероятно, понеже е спускане надолу. 10 км, 22 минути и само 3%. Странна работа. Ще видим дали ще бъде така. Гледам, че има и задръствания по пътя. Окей. Колата е приятно топло. Не пестиме от парно. Навънка превалява и е 3 градуса. Тук съм на светофара. Уж съм за направо, но леко ми е криво, като гледам. Платното така излиза. Сега ще видим ще успея ли да се вмъкна пред всички останали. Не съм в дясната лента, определено. До мене има човек в дясната, но това платно, въпреки че показва направо, ако карам направо, ще се ударя отпред в оградата. Странна работа. Младост. Малинов. Точно на метрото на Малинов. Айде да видим. Тръгваме. И сме първи. Разбира се, без проблеми. Предимствата на електрокара. Лично за Цариградско шосе, задръстване, тук ще се влачим доста. София става все по-непроходима. Червена линия. Да. По това време 2 без 20, не знам какви сте задръствания, но това е положението. Продължава да ми дава, че съм на 78% в фотосинтезис. Общо взето прогнозата е точна. Изключително точни прогнози прави Теслата напоследък, след последните апдейти. Просто няма 1% грешка. Съобразява се с всичко. Трафик, влажност, наклон, вятър. Оня ден се връщахме от Гърция. Вчера се връщахме от Гърция в страшен порой. Беше някакъв циклон минаваше и ще пусна едно кратко видео. Нищо, че е вертикално. Беше уникален порой и веднага тя изчисли, че разхода ми ще се вдигне. Съответно и ме накара на кулата да заредя малко повече, защото към София също валеше яко дъжд. Заради съпротивлението на водата и локвите и заради това, че асфалта беше много подгизнал, на места бяха реки, съпротивлението е много по-голямо и разхода се дига. Горе-долу за 300 км около 7% по-висок беше, между 7 и 8% по-висок разход даде колата.
заради дъжда и мократа настилка. Имаше много по магистралата, нашата имаше много, по Струма имаше много условия за аквапланинг, локви, течаща вода. Няколко пъти минах с над 100 през такива места. Колата не мръдна, усеща се просто леко как приплъзва, но не мръдна въобще. Не съм имал проблеми. Нищо, че е само назадно, а моделите, които са 4x4 са още по-добре. Особено по-новите модели, лайките, тройките и така нататък. Десет км 20 минути. Разход 17. Точно толкова щеше да изгори като бензин и Камарото 37, не, Мустанга 37 V6 на малкия Нисин при тия условия. 17-18. Но бензин, не киловатт час, не ток. И прогнозата е точна. Стигам на 78% на синтезис. Точна до процент. Няма, грешката е 0%. Те отзад малките улици, защото няма как да спра пред синтезиса. Точно на булеварда. А оная улица до тях ту и сменят посоката, ту едната, ту другата посока е отворена. Така че тук по Шишман мисля, че се пада това. Пресичам графа. Някои хора се притесняват от големи коли, като Теслата, да карат в центъра, обаче аз карам редовно и не съм имал никога абсолютно никакъв проблем с нея. Така, тук внимаваме за трамваи, че тук няма. Напред. И винаги се обаждам, за да ми отворят там, защото някъде да се спре. Те имат гараж. С тази кола съм се навирал в какви ли не места, включително и в Европа, в супер тесни улици, гаражи. Тук си е направо широко. Да не говорим в Кавала, там нагоре-надолу по тия сукаци. Стигнахме. Така, след като свършихме работа в синтезиса, се прибираме обратно към вкъщи и слагам волуек. 36 минути, 14 км и ми дава, че ще стигна там на 72%. В момента съм на 77%. И разхода, откакто съм тръгнал, е 221 на 100, а от бизнес парка до тук 18 на 100. Добре, тръгваме към Волуек. София центъра, пресичаме жълтите павета при военния клуб в посока Сточна гара. И както виждате, откакто съм тръгнал от синтезиса, километър и половина, 30 на 100. Ама това е защото това разстояние е твърде кратко. Няма как да се засече нормален разход за толкова кратко разстояние. Спускам надолу. Едно от любимите ми места за снимки е това място на Раковска, така че перспективата много добре се вижда надолу. Когато няма коли, разбира се, внимаваме с движението, но улицата създава чудесна перспектива, когато снимате с телеобектив или портретен обектив светлосилен. Имаме покрай една от най-красивите църкви в София, Света Параскева. По принцип, много хора не я знаят, но това е катедрален храм. Една от любимите ми църкви за сватбена фотография и винаги я препоръчвам, защото е много спокойна. Никога няма опашка от сватби, няма конвейер. Вътре е разкошна, огромна,
красива, с много добра атмосфера. Има даже една арка, която е постоянна. Има седящи места за гостите, има балкон, т.е. може да се снима отгоре. Ще кача сега няколко кадъра да я видите. Препоръчвам ви, съвсем безкористно. Нямам финансова изгода от това, но ако планирате сватба, тази църква е просто за мен номер 1 в София. Кръстовището на Сточна гара, кръговото на Сточна гара. Много обичам тук, точно това място. Ето тук, като сте спрели и имате, нали, червено напред, когато светне зелено, едновременно пуска и там уния, които идват от Хаджи Димитър. И става пълно мазало, защото аз трябва да се пристроя надясно, а оттам ми запушват пътя и е просто някои хора, които са по-начинаещи шофьори, се объркват тотално. То и аз понякога се обърквам. Но така или иначе, ясно е, нали, за правото на дясно стоящия, когато сме в кръстовище, което не е изрично дадено кой е с предимство. Всъщност тук има триъгълен знак, т.е. ние не сме с предимство, явно с предимство не е отдясно. Но става много трудно включването към, за да завиеш натам. Това е сложно. Трябва да ги изчакаш, да навлезеш в кръстовището, да ги изчакаш, започват да ти свиркат. Изобщо е красота. Сега ще видим. Ако ние имаме тук триъгълен знак, че не сме с предимство, ние там, ето сега, които тръгват, трябва да са с предимство. И ето сега, те тръгват от тук, искат да се включат, а аз искам да влезна в дясно. Ето, започнаха вече музикалните оформления. Така, внимаваме. Окей. Измъкнахме се. Да, добре. Веднъж минавах по този мост и беше паднал влак долу, ето като долу на шосето. Не знам как. Помня го много добре. Някъде 86-7 година. Стигам и виждам милиция. Тогава нямаше полиция, имаше милиция. Аз учех в СМГ и съм минал често от тук. Живеехме в Хаджи Димитър. И отдолу беше паднал влак. Отгоре беше паднал влак върху шосето. Вагон от влак. За късмет. Майче беше ударил някакъв икарус, обаче в него нямаше хора и нямаше жертви. Тук, ако дадем мръсна газ, ще влезем директно в централни гробища. Тези жилищни сгради са перфектни тук. Имат гледка към гробищата. Обаче ги купуват. Явно, щом ги строят, значи хората си купуват апартаменти. Те имат по-добра гледка към ТЕЦ. Миграция. На Ломско шосе съм. Между Беля и Надежда. Всичко са застроили тук. Покрай булеварда, точно не знам кой ще живее в тези сгради, но явно, щом строят, живеят хора. Продължава прогнозата до вкъщи да е точно 72%. Няма промяна. Много е точна прогнозата. Сега тук малко се натоварва тази зона, защото има някакво спиране на части от метрото и заради строеж на нов лъч и хората си ползват колите. Така, влезнах в Волуяк точно на 72%, както беше прогнозата. Отново превалява. Температурата си е 4 градуса. Цялата обиколка от 70 км, 69.170 км. Днес ми костваше 14,5 кВт часа, което по 16 стотинки нощна тарифа, на колкото съм заредил колата с нощи,
е под 3 лева, 2,30-40, нещо такова. Ако бях на бензин с подобен клас кола и с тази мощност и размер, с цялото движение, спиране и така нататък, щеше да е 13, 14, 15 някъде, зависи от колата на бензин. На 100 по 2 и нещо, 2,30 е бензина, 70 км. При всички положения над 20 лева. Ако беше на газ, щеше да е 17-18 газ. По лев и 20 е газта. Лев и 10 всъщност. Ако беше на дизел, въпреки че с такава мощност малко трудно де, но можеше и на дизел да е под 10 на 100. Така или иначе, разликата е огромна. Дори не говориме за малка градска кола, като нашото Renault Zoe, а за голяма кола като тази. Мощна. И имайте предвид обаче, че тези неща са валидни, ако зареждате вкъщи. Имате солари или ако зареждате вкъщи на домашен ток. Ако зареждате на бързи зарядни станции, картината е различна. Тоест, ако имате кола електрическа, но нямате възможност да зареждате вкъщи, трябва да търсите алтернативни начини за по-евтино зареждане. При всички положения гигачарджър е към 40 стотинки. Не е 70, не е обаче и 16, 17. Ето го Зоето. Сина ми се е прибрал от фитнеса с него. Не си кара. В Мустанга седи вътре, колкото да заема да пълни гаража. В града всички искат да карат Зоето. Ето колата позна, че се прибираме и се вдигна сама. Въздушното окачване е голямо предимство. И така, това е равносметката от днешното пътуване. 70 км, 14.7 кВт часа, 209.7 разход, т.е. 21 на 100 при 3-4 градуса и превалявания в София, комбинирано с околовръстно, тангента и градско. Абсолютно никога в края на тия видеа не каня хората да се абонират или нещо такова. Това е любителски канал за коли. Въобще нямам претенции за нищо. Правя го за кеф. Но в случая ще използвам още веднъж да изрекламирам нашата книга. Фотографията, твоята машина на времето, с ваучер. Тя струва 25 евро и подаряваме ваучер 50 евро, ако си купувате техника на Sony. Ако не си купувате, може вие да го подарите пък на някой, който има Sony и би искал да си купи нещо, така че при всички положения може да бъде използван. Не е поименен. Имат номера, но не са поименни. Това е вече трето издание на нашата книга. Изключително успешна е. Отзивите са само положителни. И със сигурност гарантирам ви, че ако искате да научите всичко от А до Я за фотографията, ще ви бъде полезна. Освен това е само с авторски снимки, мои и на моя съавтор Георги Величков. Снимките са само от реални събития и всички раздели. Обхванали сме всички фотографски раздели. Пейзаж, макро, сватбена фотография, интериор, екстериор, портрет, студио и така нататък. Всички снимки са от реални ангажименти, а не са правени просто заради книгата. Може да си я купите и от фотосинтезис, вече съм ги заредил и тях, или от линка, който ще оставя долу. Имаме лендинг пейдж за книгата. Ще ви оставя линк в видеото, като кликнете, там всичко е съвсем ясно обяснено. Може да си я поръчате и ще я получите с мой автограф и ваучер. Благодаря ви. Като паднат температурите до минус 5, минус 10 градуса, пак ще направя подобен трип и ще видим, ще има ли голяма разлика с разхода отколкото при днешните температури 3-4 градуса над нулата. Чао и до нови срещи! Това Мустанг и гумите му са там и всичко изобщо стана хаос.
трябва да го спра на 1 сантиметър. Обаче тук не се вижда този 1 сантиметър. Ще взема да го подпра леко, за да знам. Съвсем лекичко така по инерция. Я да видим. Оп. Добре. И леко назад.